Минава много набързо, че се оказа, че вече сме доста голяма общност, която е толкова голяма, че си заслужава да се опиташ с фалшив акаунт да мамиш хората и да им крадеш парите. Тук пише моето име, Пламен Андонов, сложене горе логото на Криптореволюция. И пише на септември 22. Здравейте, как сме, брато? Всичко наред ли е? Как да инвестираме? Това тук е далеко човек, който се прави на ударен, нали? Че пълен рибок ще се хване. Изпратете пълното си име, имейл, адрес и националност, за да продължите. Клад? Каква националност ви петля? Много ясно, че щом пише на български и щом е в българска криптообщност, тази вероятно ще е българин. Да, коментирам го това, защото шанса според мен някой от общността да се хване на това нещо да бъде измамен е минимален. Защото много пъти сме коментирали измами, много пъти сме коментирали, че аз време за едно на едно си пиша с някой в Телеграм или не знам с какво нямам. Решавам всичкото съдържание, което го правя публично, за да може на максимално много хора да достигне, на максимално много хора да се помогне едновременно. В същото време, нали, този човек, нали, се представя за мен и разбира, че седна да се пишат с хората налично и да им казвам, пратете си името. Това е абсурдна глупост. Аз абсолютно уважавам хора, които казват, искам да бъда анонимен в крипто. Абсолютно е респектабъл и така нататък. Аз за жалост, нали, когато имам канал и така нататък, мога да го направя анонимно, но с по-голяма тежест, когато го направя неанонимно. Затова съм избрал да бъда неанонимен. Но коментирам го това нещо, защото всеки случай, ако някой реши, някой се обърка и има шанс да се хване, викам, добре, айде, дай да го покрия. Та. Значи, Айшефът Мекумур. Циганин, национал след това, епси майката ще умреш.com, имам 10 биткоина, искам да ги инвестирам, колко ще им бъде възвръщаемостта? Когато инвестирате тебе 10 биткоина, вашата печалба ще бъде 13. Не мога да разбера какво се случва тук, някой чужденец с индиец, пакистанец, какви бяха там уния, персийски принцип или какви бяха? В момента с Google Translate се превеждат ли, не знам какво се случва, но както иде. Така, и то каза, ще получи 13 биткоина в замяна след 24 часа. Доста добра оферта, искам да му пратя 10 биткоина, той ми прати 13 след 24 часа. Къде да ви ги пратя? Къде ще ми гарантираш, че не е измама? И той праща такова биткоин адреса, разбереш. Трябва да го провери то с някой биткоин адрес, някой реално пращал ли е до него. Не мама, инвеститорите си, всички мои инвеститори получават своята възвръщаемост и можете да проверите телеграми каналите за потвърждение и одобряване на плащената. Пълни глупс. И между другото, някой ми каза, че та телеграм група има 4500 човека. Чакай малко, е! Ние сме 10 000 човека в Дискорда, то как се прави 4500? Според мен са някакви ботове, някаква нещо такова, да напомпи цифрите, да гледа по-лежит, когато някой влезе да не види там 5 човека, че са вътре или 20 човека, ами да види хиляди хора и така, о, това сигурно е истинската телеграм група на Пламен. Пламен няма телеграм група. Казвам го. Нямаме, защото е безсмислено. Имаме Дискорд. В Дискорда всеки може абсолютно безплатно, публично да вижда писанията. Има и скрити канали, които са за хората, които са част от по-скритата, по-малката, по-тясната общност, патреоните на канала, но всичко, което ние създаваме е или в Facebook групата, или в Instagram-а ни, или в TikTok-а ни, или в нашата Discord група. Продължавам напред с как би ми съветвал да процедирам, наясно съм с плейлиста да почти тук. И тук изпрадете пълното си име, имейл адрес, за да продължите. Ама защо иска пълното име, имейл адрес? Имам чувство, че то скамър, не само, че искат да скамни с биткоините, ами после искат да използва личните данни в Amazon или някакъв друг такъв сайт да се представите. Какви криптовалути имате? Име! Я да го прочитам. Имейл danchodashort@gmail. Не притежавам никакви криптовалути. Искам да ми помогнеш. Трябва да закупите криптовалута. Биткоин, Етериум или Tether USDT биха били за предпочитане. След като я закупя, какво правим? След това продължавате с вашата инвестиция. Някакви пълни прости, някакви пълен скам и така нататък. Тук какво става? 30 000 долара и някаква биткоин транзакция. 36 000 долара, някаква биткоин транзакция. Всеки искока да инвестира днес. Не забравяйте да ми изпратите данните си. Повечето от вас не ми ги дадохте данните. Пълно име, телефонен номер, адрес на портфела, имейл адрес, националност. Човекто е някакъв пълен скамас, разбираш ли? Да. Тези скриншоти не са мои. Нали, хора ми ги пратиха на мен, хора, които са свързали с този човек по Телеграм. Тук са видяли Телеграм групата, айде пише 4500 субскрайбера. И нали, покривам ги просто защото нали, да се има предвид, че има някакви вече измами плъзнали. Някакъв човек през Дискорд се свърза с... Нали, той акаунт се през Дискорд се свърза с други хора и се опитва да ги измами и се представя за мен. Аз на лично съобщение шанса да ви пиша е минимален. Моите лични съобщения са забранени. В смисъл, че ви можете да цъкнете на меседж бутона, но след като изпратите съобщение, то не се доставя до мен. Спрял съм си
лични съобщения навсякъде, просто не ми се занимава. Нямам време. Ако някой толкова изгаря от желание да свържи с мен, ами брат, ако станеш Патреон, можеш ми пратиш лично съобщение през Патреон системата. Там понякога се забавям, няма 2-3 дена да отговоря, но отговарям. Да стане един човек Патреон е 12 лева на месец, за един цял месец. Ако някой ми каже, брат, много искам да говоря с тея, обаче нямам 12 лева. Еми брат, отивай да бачкаш и си губи времето, а си говориш с мен, не.